Изнасям се от нас. Шегувам се. Отивам да спя в рая. И знам, че отдавна не бях снимала такива видеа, така че време е. Така че ще се включа, като стигна в рая. Хора! В рая няма ток. Въпреки, че работи климатика. Не просто баща изпи. И те са решили да гасят целият апартамент. Сега ще помислим дали ще ходим да ядем. Да си вземем да ядем. Да. Да. Вижте. Мечо пух. Да. Ей. Видим се. Отиваме до магазина, Рая да се изхвърли. Бабука. Що сме жълти, бе? Светлината е такава. Maybe. Демоничния асансьор на Рая. Дами и господа. Днеска. Аз какво ви казах? Какво ви казах? Ай, се върнем ще снимка, се върнем от магазина, за да ви направим анбоксинг на това, което сте взели. Стига клюпама. Баси. Айде сега пак ще има Рая изкупи целия магазин. Ма буквално. Взехме си Лава Бер, новата напитка на Лава Бер. Сега ще я пробвам това поредна шитняше. Между другото, според мен ще е хубава. Не знам, на мен единствения Лава Бер, който ми хареса. Когато не съществуваше. Не, то е с дъвката, където беше. Да, май не беше зле. Но според мен този Лава Бер ще бъде хубав. Поне опаковката ме кефи е такава. Искам аз да бъда защото ми то и аз искам. Сега ако правим, режем го на две и за някой мечката с другото Лава Бер. Надписа и готово. Не, взимай я тази бутилка. Цялата е за тебе. Yes! Мама днеска купила всичко от магазина. Това е положението. О, добре, че ми падне ръката. Хора, ще правим тест на Лава Бур. Да. Това е... Това е с ягода и с нещо друго. Според мен ягода и сметана. Бащата на Раши му обясни малко, аз знам как ще влезе тук пред Рози. Сега ще правим тест. Дай. Сти толкова. Окей. Кой ще е първи ти ли? Дали ми откажеш да кажа, което няма. Добре. Човек, мирише на ония помпони, като малки, като бяхме. Сещаш ли се? Ония жилирайте помпони, динята. Да. Това е нещо брутално. Давай. Това е мега добро. Ягодата човек се усеща брутално добре. И е леко кисело. Това е мега добро. Тя си взе чипс. Сок. Аз взехме си по нещо сладко. Така, аз си взех корни с канелено ролце. Да. Тя си взе някакво барче. Не знам какво е това между другото. Шоколадово барче, много хубаво. И сега ще гледаме Смелата Ваяна 2. Аз не съм го Тя не го е гледала. Хора, тя не го е гледала. Така че, да. Не, че да си проверя. Виж си късметчето. Днеска хора си взех нов куин с торта. Това беше брутално вкусно също. И ми се падна обичай живота. Не, мерси. Друсай. Ей. Какво се падна? Победих урод. Добре, ще погледаме филм и евентуално после може да се включим или направо утре сутрин.
После може да гледаме нещо страшно. Това е ритуал в рая. Всеки път се гледа нещо страшно. Не е вярно. Колко е часа, Рая? Ами... 10:22. Отиваме до магазина, Рая да си вземе цигари. Тя не ме подсети. Аз забравих. И вижте, крипи асансьор. Та ме плаши, че има някакъв дух. И на такова място. Рая, доволна ли си? Да. Ела да видя дали са те. А, не искам. Значи, Рая ме изнасилва тука. Да ходим да виждаме приятелите. А, знаете ли на какво мязам, бе? Отдолу съм си с пижамката. Ау. Тя, да ходим да видим. Виж ги, ай, те ли са? Не. Аре. Не мога да видя. Рая, фак. Ела. Рая? Ти къв гей си? Рая? Рая? Не си нормален гей. Рая ме изнасилва. Ето, вижте ме на какво мязам. Зле е положението, зле е. Зле е. И Рая иска да ходим да видим дали са те. И ако не са те... Ау, нещо ми набодоксва нещо, май. Внимавайте. Дай му! Ще се излагаме след малко.